stejarul liceului nostru. Vedeți în strana rozicите, която да символизира нашето приятелство, care încearcă să se ia în brațe și a които се опитват да се прегърнат. Deci, în timp ce dumneavoastră și copiii vor servi, o să încercăm așa ca pe rând câte un copil și de la noi și de la bulgari să vină să lipească cu ajutorul pictoriței noastre, Ancuța să fie aici în față, să lipim câte tipurile voastre. Вие се почете, всички се чете. Тук един даваме подробен мероприятие за градова. Всеки трябва да има да си своя. Și o să continuăm la Chirnoci. И ще продължим в Chirnoci. Un simbol în copacul prieteniei și o să încercăm acolo să plantăm și un copac, deoarece este ziua Pământului. И там ще се опитаме да засадим едно дърве за деня на световните Directoare, domnul director, уважаеми ученици, уважаеми директор, уважаеми колеги, уважаеми взимали професор, ми е приятно, че днес сме в съседната наша държава и в града, който ние можем да гледаме от нашия бряг всеки ден, но никога да не знаем точно как изглежда. Не уйдем на Орашово и дошли от момента. Нашите ученици, докато пътувахме с автобуса, успяха да видят и Тутракан, как изглежда от вашия бряг. Din autocar au văzut cum arată și orașul Тутракан din partea voastră. Позволете ми да предам най-искрените поздрави от нашата директорка госпожа Соня Антанова. Комплименти на директори, която, за съжаление, в момента не може да присъства при нас по здравословни причини. Но аз съм убедена, че мислено е с нас и е доволна от това, което се случва в Галилея и училища. Няма нищо по-хубаво от това децата от различни държави да се сприятеляват, да обменят мисли, идеи. Аз един алте царе са приятели по идеите. Незабравимите дни, които остави вашето посещение в Тутракан, надявам се да се повторят и тук в Отени. Благодаря, Карапост, визитава в Тутракан, пост poate frumoasă și ne amintim întotdeauna cu bine și credem că și azi o să fie atât de bine cât la noi. Пожелавам на всички, преди всичко, много здраве, да дорез да се надате, щастие, величие, весело посрещане на един от най-светлите християнски празници. Ще Луминос Шиперчица и нека си пожелаем един ден изпълнен с емоции, радост и забавление. Че се avem zi frumoasă, cu multe emoții, cu multă bucurie și să fie o zi unitară. Като спомен от днескашната среща, ви носим подарък една картина. Един визита noastră de azi, пиктура, която е нарисувана от наша ученичка, care e picată din eleva din ученици. И
да ви напомня за Дунава, за Тутракан, за Дунаря, за Дърчилевен Тутракан,